Започва бизнес дели по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. Стартираме с първата тема и съответно първия гост тук при нас, Пламен Цеков ни гостува, който е съосновател и изпълнителен директор на Scale Focus. Здравейте и добре дошли. Добре заварили, добър ден. Радвам се, че сте тук при нас. Имаме чудесен, според мен, информационен повод. Една мащабна инвестиция, която вашата компания ще направи в Северна Македония. Става дума за сериозна сума, не само за мащабите на България, но със сигурност и за мащабите на Северна Македония. Но като за начало, винаги имаме традицията, няколко думи за вашата компания, макар че Scale Focus е, може би, най-голямата българска IT компания, софтуерна компания, но винаги имаме така традицията от начало да презентираме компаниите от името на госта. Благодаря за което. Scale Focus е най-голямата българска софтуерна компания. Завършихме 2019 година близо с 1000 висококвалифицирани служителя. Работим в сферата на софтуерните услуги, софтуерното производство. Съвсем отскоро започнахме да разработваме и готови решения в няколко области. Главно клиентите са ни в Западна Европа, Северна Америка, високотехнологични предприятия, също така и крайни индустрии. Това, което на практика най-добре правим, е да даваме на нашите клиенти решения, които подобряват техния бизнес и иновират техния бизнес. Колкото и това високопарно да звучи, в България тази индустрия е много силна. И не само Scale Focus, но и другите компании. Имаме много мислещи хора. И на практика от чужбина не случайно България е една от точките, в които има немалък интерес, тъй като работната култура, традициите, образованието, което е дадено, хората предизвикват, т.е. не мислят като коне с капаци, но общо ето до някъде иновират това, което иска от тях клиента. И това е нещо, което се диференцираме спрямо големите дестинации в Индия, Пакистан, Китай и така. Изглежда българските компании, които вие говорите наистина правилно, че така, имат една работна култура, имат изключително качествени кадри, които са изключително креативни, вече започват да поглеждат и към външните пазари. Нещо подобно прави и вашата компания с една инвестиция в Северна Македония, 45 милиона евро, което за мащабите и на България, пък да не говорим за Северна Македония, си е една колосална сума. Защо стъпвате толкова агресивно на този пазар? Да, аз тук да уточня. Значи ние стъпваме главно на пазара на труда. Да. Тъй като пазара на компанията, където са нашите клиенти, са Западна Европа и Щатите. Да. А за нас първият интерес към Северна Македония е пазара на труда. Тоест, ние имаме въобще цялата индустрия в България. Има десетилетия се изпитва хроничен глад на добри IT специалисти. И ние там виждаме една чудесна възможност в държава, която имаме много общи исторически моменти, близка култура, много близък език, да продължим да развиваме своята дейност, тъй като амбицията ни е да станем една от най-големите софтуерни компании, тръгнали от Югоизточна Европа. И Македония е една логична стъпка да разкриваме нов развоен офис там. Не, че не го правим и в България, не, че България е изчерпана. Ние като компания имаме офиси в Пловдив, в Бургас, в Варна. Активно подпомагаме екосистемите в градовете извън София. Активно даже релокираме хора от София извън София. И българи, и чуждестранни, високо квалифицирани специалисти от чужбина в България и в тези градове. Но нашата цел е да растем и да се да догонваме много по-големи от нас. В един момент България ще ни стане тясна. И имаме стратегия за експанзия извън България. И Македония е първата и най-логична стъпка. Но България, ние често казваме, че сме малка държава като население и съответно и това е може би една от причините наистина да има един сериозен недостиг на кадри не само в IT сферата, и в други направления. Македония е още по-малка държава. Защо толкова агресивно именно там? И какъв е всъщност потенциалът, с който разполага? На Балканите сме малки и това е един проблем на региона. И докато... Ако изключим, може би Румъния, разбира се, която е чувствително по-голяма. И тя не е много по-голяма.
На фона на останалите държави и дестинации, където този бизнес в софтуер, софтуерната индустрия, също и аутсорсинга в много по-широк мащаб, са много известни. Те са много в пъти по-големи от нас. И на практика шанса на региона е наистина да разруши мостовете, да се обединят силите и да се гледа на региона като регион в Югоизточна Европа, Балканите, а не на едни дребни разпокъсани държавички. И ние, като участници в тези процеси в браншовите организации, виждаме същата тази възможност. Всъщност това, че голяма част, огромната част всъщност от клиентите ви са от чужбина, разбира се, дава досег с много компании. Имате сътрудничество с компания от Fortune Top 50, ако може да дадем малко повече детайли, за какво става дума? Ами да, значи за нас главният пазар, основно нашите клиенти са в Северна Америка. Това, което успяхме да постигнем наистина в първите няколко години от създаването на Scale Focus, е много силен експанзивен ръст на чуждите пазари. Ние имаме открити офиси в подразделения търговски в Великобритания, в Германия, в Съединените щати и на практика сме една от малкото компании, които има директни договори без посредничество от България с много големи американски компании, включително и миналата година, в декември, можем да се похвалим с клиент, много голям клиент от Fortune 50, т.е. една от 50-те най-големи американски компании стана директен клиент и не на база на аутсорсинг и просто проектни взаимоотношения, но на практика закупи от нас продължаваща поддръжка и иновация в областта на електронната търговия, платформа, която ние създавахме в последните няколко години и на практика вече излиза много силно извън България. В България също имаме клиенти на тази платформа, един от най-иновативните телекоми, Viva.com, тази година изцяло изпълни черния петък с тази облачна платформа, която позволи много голяма скалируемост и много голямо натоварване за кратки периоди от време, без системата да има проблеми с производителността. Съответно, нов тип начин на подход към електронното пазаруване, разбирането на това кой е клиента, какви са водещите моменти, какво да му се предложи, какъв е бил цялостното клиентско преживяване, така наречения термин Omnichannel за по-запознатите. Това, че компанията е българска, оказало ли се понякога проблем в това, че всъщност вие комуникирате с хора от Западна Европа, от Северна Америка, говорим за големи пазари, говорим за пазари, които са с доста по-дълга история от нашата? Ами, определено е предизвикателство, определено, нали, като кажеш, но все повече и повече България се знае, защото преди 10 години България откъде? Но в този бизнес, крайна сметка, те оценяват не толкова от, само откъде си, а като видите и там какво можеш. Имаме даже случай на клиент, пак от Съединените щати, където предимно менеджмента е индийци. Да. Индийци, които дълго време са живяли в щатите и те дойдоха и почукаха нашата врата и казаха, бе, ние сме индийци, но искаме да работим с компания от България, от Югоизточна Европа, защото знаеме, че в Индия ще получим по-лошо качество. Искаме да пробваме. Чували сме, че тук в този регион сте много по-добри. Тоест успяли сме да се наложим. По един и друг начин, да, обръщаме палачинката и това, че страдаме от някакво лошо самосъзнание, да, ние сме българи, ние сме последната дупка на кавала, това е само деструктивно мислене. Мога да ви кажа, че като отварях офиса ни в Лондон, първите ни двама търговски директора бяха англичани и, нали, още тогава рубувахме на мисълта, че да, трябва като си местен, трябва наистина си местен, ние чисти втора дупка на кавала. Няма такова нещо. Наистина успехите ни започнаха, като изпратихме най-силният си човек от България. Там нямаше такова разпознаване, нямаше шовинизъм, а пък първите местни хора, които наехме, те не можаха да се свържат добре с културата на компанията, не можаха да постигнат такива резултати, колкото като пратиш един силен български талант на местна почва.
Не, че с местни не става още по-силно. Става. Но, това беше в ранните години на компанията, да. И рубувахме на тези комплекси. Да, загубихме пари, но се научихме урока. Това е било част от предизвикателствата. Какви други предизвикателства всъщност срещате и към настоящия момент, реализирайки подобен тип бизнес? И основното предизвикателство на този тип бизнес е това, че главният актив са хората. И много трудно това нещо се разбира. Самите хора се променят, генерациите се променят. И да си винаги най-добрия, да можеш да привличаш винаги най-добрия талант, трябва да си в непрекъсната иновация. Не можеш да стоиш спокоен. Не можеш изведнъж да кажеш, ами с развитието спряхме до тук. Винаги трябва да си в растеж, винаги трябва да си в непрекъснато подобрение, винаги трябва да търсиш иновацията, както навътре в компанията, така и навън. И доста енергийно емак бизнес е за всички, но сметка на това пък е удоволствието да си в него и наистина да имаш достъп до толкова много технологии, предизвикателства от клиента, от чужди пазари е много голямо. Част от всъщност това предизвикателство и отговора от ваша страна е и Scale Focus Академия. Може да даде малко повече детали, и всъщност каква е идеята? Едно от предизвикателствата на местния пазар, това, което се случи, нали, България стана много интересна дестинация за чуждестранни инвеститори, международни компании, което само по себе си много е, стана много добре. Ние дръпнахме на Балканите, ние сме в момента България най-добрата дестинация, по-добра от Румъния за IT софтуер. Но това да ни създаде една криза на пазара на труда. Трудно може да речем криза. На практика заетите в тази индустрия много се увеличиха, но има един перманентен глад, което от една страна е хубаво, от друга страна много компании се оплакват, ми няма ресурс, няма талант. Това, което ние решихме миналата година е вместо да влезем в това, този отбор на оплакващите се, да почнем да правим нещо конкретно по темата и започнахме тази инициатива за Scale Focus Академия, която, нали, да помогне и да вкара следващите 5 години близо над 10 000 млади мотивирани хора в IT индустрията, такива, които по един и друг начин не са влезнали, но през серия обучения, кампове и издания, не само в София, на практика ние започнахме извън София, там където са ни останалите офиси, Бургас, нали, от тази година смятаме и Пловдив, Варна, също и София. Това ще използваме и в Скопия, между другото, защото тази Scale Focus Академия. Това е едно практическо обучение, което продължава около 6 месеца в комбинация с теоретични допълващи познания на практическа работа. Така че бързо, после след като специалистите, главно софтуерни инженери, излезнат от този подбор, бързо могат да влезнат и да работят в проекти по международни стандарти, с международни очаквания за качество, за отговорност. Изисква ли се някаква предварителна подготовка от тези хора и някакви умения в даден област? Ами, за началото, стартиращата фаза, не изискваме някакво образование, но да, изискваме логически умения, изискваме определени неща, които може би могат да се нарекат нещо като тест за интелигентност, но не е точно. Очакваме добро познание на чужд език, английския. Да. Нали, в тази сфера е абсолютно минимум. Но на практика буткемпа, първия модул започва с обучение на основните елементи. Тоест не е нужно човек да е бил в университет, може да е бил в някаква друга професия, може да е станал корабен инженер, може да е станал някакъв друг, просто да казва, аз май сбърках, трябваше да уча компютри ми. Само за 6. Не е толкова трудно, между другото. И една от компаниите, които придобихме миналата година, Апнетикс в България, ние на практика видяхме този успешен модел там. Това беше с една Софийска академия, IT таланти, където на практика основната цел беше преквалифициране или доквалифициране на млади хора, които не са в индустрията и вкарването им бързо в софтуерната и IT индустрията, т.е. до 6 месеца. До 8 месеца те вече почват да работят по реални проекти, да получават
сериозни, високи възнаграждения над средното, два пъти над средното за, за държавата. И те първа пред тях се разгръща възможността за кариера, растеж и така нататък. Вървим към финал, плановете за бъдещето на компанията. Северна Македония, изтъпването там е част от тези планове, но какво още? Ами продължаваме с растежа. Мислиме, наистина нашата цел е да бъдем най-иновативната и най-голямата компания, тръгнала от България, тръгнала от Източна Европа. Смятаме да продължаваме със същите темпове на 50% годишно растеж и през следните години. Органично, също и неорганично. Мисля, че възможностите са пред нас и всяка година имаме все по-голяма увереност, че ние българите можем, на Балканите можем и просто трябва да имаме смелост да се докажем на света. Пожелавам успех, Пламен Цеков ни устава. Кратка пауза и след малко е следващата част на Бизнес Дейли.